чест. Работи од сутрин до късна вечер, најработливата в Англија е тя. С чест и достоинство върви по света, не чака на никого, сама се доказва. С труд и усмивка успеха показва. Душманите гледат и тајно мълчат, защото не могат като нея да станат. Не може, не може да ги съборите само с приказки. Body